Здравейте на всички! Тук сме в поредния епизод на темата е твоя, при нас е нашата клиентка и има още 8 човека, освен нас в Zoom. Записа се прави на Zoom и после го пускаме в YouTube. Така, сега ще ни каже клиентката с какъв въпрос е при нас. Ние нищо не знаем все още. Всичко е изненада, нямаме сценарий предварителен. Здравей! Здравейте. Здравейте. Моята тема е свързана с взаимоотношенията и с приемането на любов. Тоест, ам, от връзките, които съм имала до сега, установявам със себе си, че ми е трудно да приемам любов или приемам любов до една степен и след това я саботирам. И всъщност, нали, казват, че всъщност можем да приемем любов толкова, колкото смятаме, че заслужаваме. Та, заради моето детство и така нататък имам проблем с получаването и заслужаването на любов. Винаги се раздавам максимално, давам всичко от себе си, започват да се случват едни неща, които ме нараняват изключително много, почвам да се затварям и да саботирам неща. Това ми е темата. Само с любов ли си така или по принцип с всичко, което ти се дава? По принцип с всичко, което ми се дава, но доста работя за останалата част, имам голям напредък. Супер. Тоест, но за любовта трябва да се боря, тя трябва да е трудна. Там, като ми се дава лесно, да, явно, явно не смятам, че заслужавам. Добре, сега ще изкарам женските фигури. Избери си една. Да нагласим. Това бе личкото. Къде да го сложа на полето? Там, точно. Тук. Да, На къде гледа? така гледа. Добре. Дайте да направим нещо друго, да обърнем така. Да може да се виждат всички фигури. Така, добре ли? Да, Точно в центъра ли си? В смисъл в центъра на по тази да, линия? в този център. Там, но малко по-назад. Добре. Така е добре. За любовта мъжка, дамска или детска фигура искаш? М, Мъжка, Добре. Избери си. зелен. Зеленото цвете. Къде? Ами, насам, с гръб към нас, малко по-вляво, твое дясно. Да. На къде гледа? Така. Интересното е, че главата в момента е завъртяна точно да гледа към теб. Така ли да остане или М, напред? Да, така е добре. Така е. Така да остане. Окей. Ти виждаш ли любовта? Ми виждаме, ама много ме плаши. Мгм. Изцяло ли я виждаш тук от гледна точка на тази фигура към тази? Не съвсем с периферното зрение. Добре. Избери някой да влезе да представлява теб. Светле, ще влезеш ли за мен? Аз ли? Да, да. Добре. Аз не съм Светлана. Аз съм клиентката. И някой за любовта. Лиде, можеш ли да бъдеш любовта? Здравейте на всички! Аз не съм Лидия, аз съм любовта. Искам да кажа още като сложиха фигурката на любовта, ме преряза тук в слънчевия сплит. И стана някакси малко трудно. А сега как се чувстваш? На къде гледаш? Нали аз съм зелената фигурка? Да. Някакси мирее погледа навсякъде. Мгм. Като
навсякъде. Не знам на къде точно да погледна. А Като виждаш ли? и тежко дишам. Като някакво объркване ми е. А клиентката виждаш ли я на полето? Ми, така сякаш ще заобикалям в кръг. В кръг около нея? Да. И ми е трудно да дишам и тук в корема много ме пристяга. Представителя на клиента как се чувства? Стягане в главата и се чувствам сякаш съм обградена от мъгла. Мгм. А къде гледаш? Гледам напред, виждам фигурката на любовта, но погледът ми е замъглен и гледам сякаш през фигурката, през това рамо на фигурката, което е най-близко до мен, то се пада дясното, през дясното рамо. Така погледа ми се плъзга покрай дясната страна на любовта. Искаш ли да ти преместя някъде? Даже започнах да дишам трудно. Мгм, мгм. М, Не знам, може би малко по-напред и точно срещу любовта, ако застана да видя как ще се усещам. Обаче аз не виждам полето. Пинни ме. Натисни 2 пъти Да, върху мен и пин. да. Добре. Как си сега? Ой, пак дишам тежко, ма поне виждам любовта е срещу мене. Харесва ли ти? Ми, уж ми харесва, ама пък ме е страх, пък искам да не я гледам, да се обърна, за да ми стане по-леко на дишането. Представителя на любовта как е сега така, като фигурата е близо? Ами малко по... обаче това, дето беше напрежение в стомаха, стана все едно сърцето ми слезна долу в стомаха и диша отдолу, от стомаха. Но определено по-леко дишам. И сега гледам. Гледам към фигурката, към клиента. Мгм. Сега тук ще извадим неприятното усещане. Ама много е неприятно усещането. Направо, да, много не. Чак получих сърцебиене. Ще го извадим това неприятно Ох, усещане и ще го сложим тук. А мен сега ме много заболя главата от това неприятно усещане. Къде ти е фокуса? Към него, към усещането, към червената фигурка. Добре. Страха да бъда обичана е това. аз искам да се обърна към червената фигура, да не гледам зелената. Аз съм представителя, клиента. Така съм добре. Добре, сега ще сложим тук род родители и лична съдба и да видим откъде идва това нещо. На кого принадлежи този страх, любов? Да, много, много силен страх. Чак ме разтресе. Може ли страха от любов да сложим някой заместител, Даже ми се доплака. клиента да каже? Миталито, ако може да влезе. Не чухме кой. Галя. Гале? Да. Страха от любов ли? Да, червената фигура ти. Аз не съм Галя, аз съм страха от любов. Как се чувстваш? Една топка започна да се образува в стомаха ми, Мгм. започна да расте и цялата една вибрация, точно с чувството, когато очакваш нещо лошо да се случи и как започва да те присвива стомаха и да почва нагоре.
едно такова хем очаквам, не знам и някак си предчувствам, че нещо неприятно ще се случи. Ей Къде, такова усещане. къде ти е вниманието? Къде гледаш? С затворени очи съм и съм в едно такова а, една огромна гъста мъгла и аз съм там и съм с затворени очи и ги стискам и не искам да ги отворя. Усещам някакво присъствие около мен, знам, че има много хора, обаче не искам да си отворя очите. Стискам ги, ама направо до болка ги стискам. И почвам да изпадам буквално в паника атака. Кажи, къде принадлежиш тук от тези трети фигури? М. Искаш ли да те преместя някъде? Не, още не. Добре, Някъде подсъзнателно гледам към, с леко с периферията си гледам към зелената фигура. добре. Другите? Къде? Клиента? Аз като клиент, Мгм. като нали, заместител на клиента, най-ярка и най-голяма ми е бялата фигура. Другите са с една идея по-дребни и не ми привличат вниманието. Заместителя на любовта? Аз също на вниманието ми е насочено към бялата фигурка и другите не ги виждам. Добре. А самия клиент? Също към бялата фигурка. М, Добре. Леко взех да се затоплям. Добре. Сега въпросът ми е към клиента. Имало ли си в личната съдба, защото бялата фигура е на личната съдба, което значи, че имаш травма. Знаеш ли откъде може да идва тази травма в личната съдба? Или да я търсим? Ами, най-вероятно детството идва ам, с родителите, с това, което ми се е случвало като дете, с насилието, което съм преживяла като дете, с а, неглижирането от родителите и изобщо липсата на любов и борбата за всяко малко внимание и любов, което съм. Предполагам, че е това. Добре. Няма какво друго да е. Полето няма да го развалям. Сега ще работим с травма тук и после пак ще върнем на полето да видим, защото зелената фигура е фигурата на рода и страха от получаване на любов гледа там. Ако на някой му е много тежко да излезе от ролите, Добре, аз ще изляза. после ще продължим. Аз не съм клиент, аз съм Светлана. Така, на колко Окей. са години клиента? На 43. Представи си този страх от любов като някакъв предмет. Представи си, че получаваш страшно много любов в момента. Как се чувстваш? Представям си страха от любов и след това си представям, че получавам любов, така ли? Да, страха от любов го представи като някакъв предмет. Добре. Сега си представи, че получаваш много любов в момента от партньора си. Как се чувстваш? М, Несигурна. Не се чувствам безопасно. Добре. Вътрешно усещане има ли някъде? Да, свит стомах, а, такива малко като желание да избягам. Окей. Затвори очите. Сега на колко си години каза? Извинявай. 43. Окей. Затвори очите, представи си този предмет пред себе си, който преди малко говорихме за него. И това усещане задръж максимално в стомаха и несигурността вътре в теб.
Сега ще отброявам назад и когато тези усещания и предмета започнат да изчезват, ще ми кажеш. Или се променят по някакъв начин. Добре. Ще се опитаме да намерим първата травма и оттам вече да изчистим. На 40 години си, на 35, на 30, на 25, на 22, на 18, на 15, на 12, на 9 години си, на 6 години. На 6. Какво се случва на 6? Ами, Изчезва ли? на 6 почва да изчезва, иначе на 35 и на 25 беше много силно. Мгм. На А, 6 започва да изчезва. Има ли го все още? има го, да. 5 години и половина. Да, има го. 5 години. Да, има го. 4 години. По-слабо. 3 години и половина. Не, няма. 3 години и 8 месеца. Не, няма. 3 години и 11 месеца. Не, няма. 4 години. Да. Значи горе-долу на 3 години, 11 месеца и няколко дни си в момента. И си там. Какво се случва около теб? Ми, усещам някакво напрежение, някакви ам, скандали между майка ми и баща ми. Как се чувстваш там, като гледаш скандалите и слушаш? Ми, страх ме, не знам какво се случва. Нямам представа. Нямам. Ти по принцип Изпитвам. в тази възраст няма да имаш спомен най-вероятно, но представи си, че знаеш. Подсъзнанието ти знае със сигурност. От какво те е страх? Ми от тази агресия, която имат един към друг. А към теб? Не. Страх ли те Те е? не ме забелязват. Аз не съществувам. Мгм. Болката ти от това, че не те забелязват и те игнорират ли или от това, че те се карат? Но това, че те се карат. И след това от това, че аз не съществувам. Добре. Колко е болката вътре с теб от 1 до 10? 7. Добре. Усещането къде е? В стомаха ли още? Да. Добре. Отвори очите сега и връщаме се тук и сега. И на линията на хоризонта започваш да местиш очите така. Съдръж максимално това усещане, което имаш. И ми кажи дали намалява, усилва се или стои същото след няколко кръга, като направиш.
Мине вълни и намалява и се усилва. Мини на линията на веждите. Главата дръж изправена, без да я повдигаш. Без да я повдигаш нагоре. Какво се случва? И същото е. Дай на линията на сено да се погледнеш с колите. Пак от единия край на окото до другия. Така е по-добре. Окей. Намалява звука. Продължавай. Докато я сведем до минимум. Колко от 7, колко стана? 5. Окей, продължавай. Колко е напрежението сега? 3. Добре. Колко е сега? Ни едно. Още малко. Изчисти ли се вече? Ще. Да, сега е добре. Добре. Връщаме се там в оня момент на 3 години, 11 месеца и няколко дни си. Затвори очите, ако искаш да ти е по-лесно. И се върни там в една ситуация на скандали. Излез от себе си на 3 години и нещо и се издигни така нагоре или отстрани, просто погледни на цялата ситуация, като виждаш майка ти и баща ти в скандал и онова момиче, което е притеснено там на 3 години и 11 месеца. Как гледаш на ситуацията? Отстрани? Никак. Нямам усещане, нямам чувство. Погледни към момиченцето, което е стресирано и притеснено от това, че майка му и баща му може да се избият там. И това момиченце да няма от кого да бъде закрилено, защитавано и да ни получи любов. Каква енергия има около него? Какъв цвят? Кафяво. Ако е човек това кафяво, какви качества би притежавал той? Мгм. Намръщен, депресиран, апатичен.
Пусни това кафяво да излети в пространството. То не е твое, то не е на момиченцето от 3 години, 11 месеца и няколко дни. То е просто на тази ситуация. Пусни да излети в пространството. Какво се случва? Сега е бял цвета около момичето. И какви качества има този бял цвят? И спокойствие и радост. Карай ги вътре в детето. Това е нещото, което е загубило това дете тогава. Тази травматична за него случка. Сега го връщаме обратно вътре. Когато си готова, кажи. Да, готова съм. Готова съм. Връщаме се тук и сега, на 43 години си. Обаче част от теб е останала в тази травматична ситуация там. И в многото сигурно, които са следвали след нея. Но ние търсим най-ранната. И казваме така сега. Представи си това малко детенце. Може и като образ, като всичко. Това е частта от теб, която е останала там. И не емоционалната част, която си загубила там, си оставила някъде. И всеки път, когато ти се случва такава ситуация, сигурно ти се натискат бутоните и преживяваш травми. Така ли е? Да. Айде сега. Представи се, че върви към теб. Може думички да каже, мила, ти си част от мен. Ела, ти си част от Имам нужда от теб, за да бъда пак цяла. имам нужда от теб, за да Прибери се вътре в мен. събери се вътре. Няма нужда вече да ме пазиш. Има нужда вече да ме пази. Аз съм достатъчно голяма Аз съм достатъчно. и мога да те защитя. Мога да те защитя. Върни се у дома. Върни се до дома. Представи се как идва и къде влиза вътре в теб. На слънчев. На слънчевия сплит. Обикновено влиза там, където беше напрежението. Добре. Кажи така сега. Опита, който съм придобила, Опита, който съм придобила, е на цената, която съм платила за него. е на цената, която съм платила за него. Ако не бях преживяла това, Ако не бях преживяла това, тогава може би нямаше да съм човека, който съм. сега нямаше да съм човека, който, може би нямаше да съм човека, който съм. Благодаря за преживяната опитност. Благодаря за преживяната опитност. Как се чувстваш? Добре, малко, добре. Добре. Моля да си влезете в ролите, който излезе. Представителя на страха от да приема любов. Как се чувства? Аз бях зелената фигурка, нали? Ти си любовта.
Кажи как се чувстваш ти любовта? Мен ми стана по-леко, напрежението в слънчевия сплит ми намаля. О, обаче има още нещо, което... Има, сега ще го правим. Да, Представителя на клиента как е? Тя излезе от роля светлото, така Как че трябва да гледа влязох, някой. само че няма микрофон. Влязах пак, извинявайте. А, Значи, чувствам се по-добре, сякаш. Има обаче нещо много интересно. Чувствам се по-малка като обем мгм. от останалите фигури около мене. Мгм. Добре, Като детенце. Да, с такъв размер. добре. Да, на мен страха започна да ми... Топката почти изчезна, тая паника. Мъглата изчезна. Сега виждам всички на полето. И най-интересното е, че наистина аз виждам клиентката като буквално като не повече от 2-3 годишно дете и съм М, една огромна направо, сякаш, че мога всичките да ги взема под крилото си, да ги скрия в себе си. Добре. Това са майката и бащата. Айде сега клиента говори към тях. Искаш ли да те обърна? Аз ли ще говоря? Или клиента ще си говори? Клиента ще говори. Ти искаш ли да те обърна? Като представител. Ами, да, може. Добре се чувствам. Да. Сякаш виждам, бялата фигура ми е една идея по-едра от жълтата. Нали? Не, че не, може би има значение, но сякаш тя ми е по-ярка като А, внимание към нея. Айде да си да, говори сега клиента. направо Дай, там както останах да й гледам гърба, направо изпадам не знам, в някакво състояние, което ме пак наново се свива в топка. Аз искам да мина при бялата фигурка с жълтата коса. тук ли? И да, Отзад ли или къде? исках пред нея да застана, пред нея. Тук. Да, е така ми е добре. Аз... Мгм. Добре. Галя, излез от роля, ако ти е тежко. Ти все по-тежко ще става най-вероятно, защото ще изчезнеш от полето по някое време и заради това такива са усещанията. Добре. Така, после ще ти вкараме накрая да питаме. М, Как се чувства представителя на клиента сега, като зелената фигура любовта стои тук? Малко странно, че нали, гледам гърба на тази фигура. Нямам, нямам усещания като дискомфорт или нещо. Но така, като все едно съм се скрила зад нея. Така се усещам, че все едно съм се скрила зад зелената фигура. Добре. Я разкажи клиентката да разкаже за баща си. Ами баща ми и майка ми се развеждат, аз като съм на 5. И той след това изчезна за известно време. Предполагам, не мога да кажа колко аз съм била малка и не си спомням, но примерно месеци наред го нямаше и вместо него след една ваканция ме посрещна друг мъж без никой нищо да ми каже, който беше пияница, пребиваше майка ми всяка вечер и така нататък. Там е друга история. И баща ми от време на време се появяваше по време на уикендите и там през уикенд или веднъж на няколко месеца. Той работеше в чужбина, така че не много често. И с него сме били винаги в добри отношения. Той е много свестен, спокоен и подкрепяща фигура, но просто липсваща фигура. Тоест, не е бил до мен, не е бил там. Много рядко е бил там. Имаш ли навика да избираш по-големи, значително по-големи мъже от теб в живота си? Не. Не.
Добре. Обърни се сега към баща ти и му кажи така: татко, Татко, ти си големи, аз съм малката. ти си големи, аз съм малка. И сякаш съм объркала. И сякаш съм объркала. Любовта с присъствието ти. Любовта с присъствието ти. Трудно ми е било, когато те е нямало. Трудно ми е било, когато те няма. Защото е нямало кой да ме защити. Защото няма кой да се защити. И сега си мисля, И сега си мисля, че колкото любовта е по-трудна за мен, че колкото любовта е по-трудна за мен, толкова мога да върна теб в живота си. толкова мога да бъда теб в живота. Но това няма как да стане. Но това няма как да стане. Дори да приемам трудна любов, Дори да приемам трудна любов, твоята грижа и внимание в детството, твоята грижа и внимание в детството, няма да мога да заменя с това. няма да мога да заменя с това. Приемам това осъзнаване и му давам място. Приемам това осъзнаване и му давам място. Как се чувстваш? Добре си, Добре се. да. Мъчно ми е, но добре. Аз имам и друг модел на трудна любов, нали, с втория баща, който 7 години е пребивал майка ми, така че там също има трудна любов. Имаш един баща и една майка. Погледни ги. Любовта иска ли да се премести някъде? Аз много плаках и тук гърлото много стягане, но това стягане отмина и някак си сякаш пак продължавам да плача, но ми стана по-леко. А, не знам дали искам да се преместа. Тук си стоиш, така ли? Ами, може би да се преместа малко по-късно. Добре. За сега си тук. Това. Да, Окей. А, Айде сега към двамата родители. Клиента да говори. Вие сте моите майка и баща. Вие сте моите майка и баща. И това никой нищо не може да промени. И това никой не може да промени. Дори да влизат други хора в животите ви, Дори да влизат други хора в животите ни, вие пак оставате моите майка и баща. вие пак оставате моите майка и баща. Аз съм 50% от единия, Аз съм 50% от единия 50% от другия. и 50% от другия. И не мога да правя избор между вас. И не мога да правя избор между вас. Ако се отрека от единия, Ако се отрека от единия, ставам предател към него. ставам предател към него. И все едно отсичам половината от себе си. И все едно отсичам половината от себе си. Каквото и да е имало между вас, Каквото и да е имало между вас, то си е ваше. то си е ваше. И аз не нося вина за него. Аз не нося вина за него. Оставям го на вас.
Оставям го на вас. Вие сте достатъчно големи да се справите сами. Вие сте достатъчно големи да се справите сами. Дори да сте разделени Дори да сте разделени вътре в мен, вътре в мен, вие винаги сте заедно. вие винаги сте заедно, Като моя майка и баща. като моя майка и баща. Приемам това и се съгласявам с него. Приемам това и се съгласявам с него. Как се чувстваш? По-добре съм. Клиента, представителя, как се чувства? Аз съм добре, но искам зелената фигура, която е между мене и баща ми, леко да се отмести, така че да имам видимост, защото в момента сякаш надничам ту от едното рамо, ту от другото, т.е. не рамо, от едната страна, от другата, защото нямам видимост и се крия зад това. Някак си така да застане малко, да отстъпи както е фигурата в мое ляво, може би, или аз да се преместа, да. Добре ли е Но така? не, да съм си на моето място, но зелената фигура малко да се А, премести. аз някак си мисля, че трябва да мина по средата между и трите фигурки. Може би да не са. Да, Между трите, да, тази червената по-назад някак си да да. изчезне. Какво? А, Червената по-назад да изчезне, ако Тази да може. изчезне. По-назад да я преместим. И Я да някак видим, трите, представ... аз да да, съм между трите. да видим представителя на червената фигура, ако може да влезе в роля и да каже дали иска да се премести някъде. Само секунда да вляза. Да, някакси по-назад, може би. Обаче искам да съм зад бялата фигура. Назад, доста назад, но да. Така. Окей. Няма малко напред, още не съм готова да си ходя. Още малко. Мамо му. Да, така ми е добре. Добре. Как сте сега другите? Последната фигура искам да застане отпред, плътно до бялата, до героя и някакси имам нужда да я видя, че се прегръщат. Не знам Зелената. дали, да, не знам дали сте готови, но някакси аз имам такова усещане, че те трябва да са лице в лице и да се прегръщат. Ще го видим това. Така, добре ли сте другите? аз съм добре като представител, да, на клиента. Виждаш ли майка си? Ми, не я виждам. Всъщност аз и преди не исках да я виждам. Докато разговарях, докато казвах думичките на баща си, тя се смаляваше все повече и сега е още по-малка дори и от мен. Добре. Клиента да попитам сега. Има ли друго дете преди теб? Не, не знам за такова. Защото много е странно тук любовта стои между двамата родители. На място на друго дете стои. М, Не съм чувала за някакви загубени деца. Може ли да сложиш някой на място на майка ти? Само да кажа, аз нещо пропуснах преди, не знам къде точно беше, ми се догади. Мгм. Не си спомням точно къде беше. Може би трябваше да го кажа веднага. Добре. Сега ще разберем. Ами, аз другите не ги виждам, но Веси, примерно. Пълзни екрана на телефона и те ще излязат, има достъп. Да. Пише Интернет. Веси. Веси, можеш ли да влезеш на мястото на майката? Който може да влезе като представител, моля да да си включи камерата, защото аз няма да се вижда на екран.
И аз не ги виждам. Аз ли? За мен ли става въпрос или за другото веси? Да, за теб. А, на кой трябваше да вляза на място? На майката. На майката. Аз не съм Веселина, аз съм майката на клиента. Това беше коя фигура? Това, Жълта. къде си? Тук си. Да, Как се видях. чувстваш? Ето тук усетих. Тутув, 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 тутув. Сърдечна област. Окей. На къде гледаш? Настрани. В нищо. Наляво. Да, по-скоро едно такова в нищо. Тя точно там гледа. Можеш ли да погледнеш към... М, Добре. Добре, благодаря. Клиента сега така да каже. Мамо, Мамо, аз знам или може би не знам аз знам или може би не знам колко любов си получила от твоите родители. колко любов си получил от твоите родители. Но най-вероятно не си получила достатъчно. Но най-вероятно не си получила достатъчно. Какво ти говорите? Не е получила много. Мгм. Затова не можеш да погледнеш любовта в очите, С това не можеш да погледнеш любовта в очите, а гледаш страни. а гледаш страни. И цял живот е било така. И цял живот е било така. Затова не си могла да ми дадеш, мамо, Затова не си могла да ми дадеш достатъчно любов достатъчно любов и грижа и грижа и подкрепа. и подкрепа. Ти просто не знаеш какво е това. Ти просто не знаеш какво е това. Нещо, което не си получила, Нещо, което не си получил. няма как да го предадеш напред. Няма как да го предадеш напред. Как си? Добре си. Ти даваш ли любов на децата си? Много. Но това Аз е давам прекалено много на всички. добре. Но тази липса на любов, мамо, Но тази липса на любов, мамо, ме е направила всеотдайна ме е направила всеотдайна към всички и към всичко. към всички и към всичко. Съгласявам се с това осъзнаване. Съгласявам се с това осъзнаване Отдавам място. и му давам място. Любовта, която не съм получила от теб, Любовта, която не съм получила от теб, за нея съм се борила цял живот. за нея съм се борила. Това не значи, Това не значи, че трябва да се боря за любовта на партньора. че трябва да се боря с любовта на първо. Мога да получавам лесно, Мога да получавам лесно. обаче трябва да погледна през моите очи. Обаче трябва да погледна през моите очи. Аз гледам през твоите А аз гледам през това и гледам в нищото. и гледам в нищо. Това ти го връщам Това ти го връща и го оставям само на теб. и го оставям само на Това е твой избор.
Това е твой избор. И аз се съгласявам с него. И аз се съгласявам с него. И давам място на твоята болка вътре в мен. И давам място на твоята болка вътре. И продължавам да живея, И продължавам да живея, получавайки лесно. получавайки лесно. И пак оставам твое продължение. И пак оставам това продължение. Как се чувстваш? По-добре. Какво се променя на полето? Да кажат представителя на клиента. Добре се чувствам, нямам никъде никакви такива. Сякаш вече искам зелената фигура малко да мръдне така, че да мога да си виждам и двамата родители. Добре. Представителя на майката, искаш ли да погледнеш на някъде другаде? Ами не. Сега всъщност погледа стана напред, но докато се говореше, беше много тежко. Мгм. Усещах направо, много ми се ревеше и в началото почнах да си някак си измествам вниманието, защото ми беше направо неудобно да слушам. Мгм. А сега Ама как? наистина. По-добре. В един момент някакси дойде една въздишка а, и се почувствах по-добре, че всъщност тя е израснала в болката, от болката. Така го усетих и си казах, браво, най-накрая се освободи от този товар. Къде гледаш? Сега си гледам напред към... Да, напред към зелената. Как е представителя на любовта? Аз се чувствам добре. Да, наистина беше много тежко. Пак плаках, пак някакъв като изгаряне на очите, но казвайки думите, вече виждам по-ясно нещата. И някак си искам да ги прегърна и трите фигурки. Искаш ли така да те преместим? Добре съм, да. Или да минеш отзад, или някъде другаде, къде ти искаш? Не искам да гледам. Така? Имата да ги виждам, да. Така ми е по-добре. Добре. Представителя на червената фигура? На мен ми изчезнаха всичките усещания, чувствам се много добре. Най-интересното е, че Зум ме изхвърли, обаче въпреки това тъпо упорито аз се върнах. Усещам, че не съм желана. Нямам проблем да се дръпна и на ръба да отида, обаче някакво перверзно такова чувство на злоба или на какво, че да трябва да стоя там. Може да съм някъде на 5 км, ама трябва да съм там някъде да знаят, че съм там. И такова някакво усещане имам. Сякаш, че да напукна всички, да ги дразня, да ги... така, злобните хора как правят и аз такова усещане имам. Добре. Знам, че съм нежелана, знам, че трябва да си ходя и въпреки това не искам. Нещо Да. Може да не ме гледат, може да не ме виждат, но те от време на време да знаят, че съм там. Добре, благодаря ти. Представителя на клиента, виждаш ли тази фигура? Виждам я. Мгм. Виждам я и тя е доста едра за полето. Добре. Айде, клиента сега. Обърни се към страха да получаваш. Благодаря ти, че си в живота ми. Благодаря ти, че си в живота ми. Тук си да ме научиш на нещо. Тук си да ме научиш на нещо. Или да ме предпазиш. Да ме предпазиш. Но със сигурност има причина да си тук. Но със сигурност има причина да си.
Гледам на теб с любов и благодарност. Гледам на теб с любов. Как се чувстваш? Добре, Но е време да се разделим. но е време да се разделим. Нямам нужда да ме предпазваш повече. Нямам нужда да ме предпазваш повече. Аз съм достатъчно голяма. Аз съм достатъчно голям Да си набавям всичко сама. да си набавям всичко сама. И любов, И любов, която да получавам лесно. която да получавам лесно. И хармония. И хармония. И всичко, което пожелая. И всичко, което пожелая. Как се чувстваш? Много добре. Сякаш пораствам. Мгм. Давам място на онази част от мен, Давам място на онази част от мен, която знае, която знае, че мога да получавам с лекота че мога да получавам всичко, което поискам. всичко, което поискам. И се съгласявам с нея. И се съгласявам с нея. Опита, който съм получила, Опита, който съм получила, е на цената, която съм платила за него. е на цената, на която съм платила за нея. Приемам и признавам онази част от мен, Приемам и признавам онази част от мен, която се съпротивлява да получавам. която се съпротивлява да получава, Цел да ме предпази. с цел да ме предпази. Давам и място и се съгласявам с нея. Давам ми място и се съгласявам с нея. Опита, който съм получила, Опита, който съм получила, е на цената, която съм платила. е на цената, на която съм платила. Как си? Добре съм. По-добре. Виждаш ли фигурата на полето? Червена. Виждам я, но нямам нужда от нея. Как е представителя на страха от получаване? Аз усещам, че е крайно време да си ходя, но има една единствена много тънка нишка, която ме държи там. Мгм. Не знам какво е това чувство, усещане, но има го още. Едно Аз, зранце, но ме държи. аз гледайки към червената фигура, нещо тук почна да ме така леко да ми боли главата. Представителя на червената фигура на страха от получаване. Къде е вниманието? В синята фигура, която изкара. Мгм. И моето е натам. Погледни към партньора си, бъдещия. Не знам защо бъдещия, имаш ли настоящ, не знам, обаче бъдещия ще е. Нямам. Че изпитвам някаква огромна любов към тази синята фигура. Направо се едно И, ми е живота. и, М, и аз така взех да пулсирам някакси, сякаш Да го искам прегърнеш, нали? да. Ето го. Айде, клиентката. Добре дошъл в моя живот. Добре дошъл в моя живот. Правя за теб колкото мога. Правя за теб колкото мога. Обичам колкото мога. Обичам колкото мога. Получавам от теб Получавам от теб колкото мога. колкото мога.
И получавам с лекота. И получавам слепота И без притеснение. и без притеснение. От това, че ако получавам лесно, От това, че ако получавам лесно, ще те загубя. ще те загубя. Давам място на това осъзнаване. Давам място на това осъзнание И се съгласявам с него. и се съгласявам с него. Представителя на червената фигура в страха от получаване на любов. Стана ми много хубаво. Спокойно ми е едно такова весело и лежерно. И вече, ако тя е съгласна да ме пусне, аз ще си тръгна. Но Представителя само на клиента. В момента на полето единственото, което най-ярко виждам, аз се чувствам добре, но най-ярко виждам зелената фигура. Супер. Трябва да си ходи ли? Да, тя не ми е нужна. Имам чувството, че червената фигура, като си тръгна от полето, енергията на майка, т.е. на жълтата фигура как да кажа, фигурата ще има повече обем, ще е по-висока, по-голяма. Сега е още мъничка по-малка от бялата, от бащата. Айде. Махаме. Все едно тя заема някакво пространство, което не позволява жълтата фигура да порасне. Много странно. Защото е с черна коса, аз съм с черно облечена или така пак ли е така? Не, една идея. Просто имам чувството, че все едно като я няма червената фигура и всичко ще си дойде на мястото. Добре, пускаме представителя на червената фигура. На страха от получаване и изкарваме го. Сега какво се случва? Аз съм спокойна. Всичко ми е добре. Като представител на клиента съм добре. Любовта как е? Аз вече дишам много така, взех си дълбок глътка въздух и се чувствам добре. Къде гледаш? Ами вниманието ми е към бялата, към клиента и към синята, и към двете фигури. По средата, да. Супер. Искаш ли да те преместя някъде или? Добре, тя така. Така ми е добре. Супер. Другите? Представителя на майката? Добре ли си? Да, да. Добре. Клиента иска ли да каже още нещо? Не, аз се чувствам добре. И, и тази част, която имаше нужда да се страхува, вече няма. Надявам се, че така ще разказваш и по-нататък. Да. Да видим на практика. Да. Айде представи си целия род зад теб, на майка ти и на баща ти и приеми ресурса и благословията от тях. Аз не съм клиент, аз съм Светлана. Тя излезе от ролите, моля. Така, докато клиентката си приема ресурса и благословията от рода, най-вероятно тече енергия към нея и тя ще остане в това състояние още малко време. Аз да кажа, че благодаря на всички, които се включиха. Благодаря на клиента, че сподели нейната история с всички нас и с вас, които ще гледате на запис това видео. И а, ако някой иска да участва, в темата е твоя и да покажем историята му, която най-вероятно ще помогне на много хора, които гледат. Може да се свърже с мен. Ще оставя телефон в описанието на видеото и препратки към Facebook страничката. Хубав ден ви желая, вярвайте в чудеса и във вълшебства и до скоро! Благодаря на всички.